Добро утро! Вие сте с единствената здравна телевизия в България Код Хелт и сутрешното предаване Healthy Morning. Имам удоволствието да честитя на всички вас, зрители, новата 2022 година. Нека си пожелаем тя да бъде по-здрава, по-успешна, по-щастлива и да имаме много поводи за усмивки. Кое е основното, което трябва да притежава един човек, за да работи тази професия? Защото да не забравяме, че все пак, освен че е най-щастливия момент за родителите, това си е и едно предизвикателство. Все пак раждането има случаи, в които протича много часове, някой път има осложнения. Какво е основното, което трябва да притежават хората, които се занимават с това? Според мен основното е търпение, отдаденост и любов. Това е. Раждането е един много специфичен момент и когато ти познаваш пациента, когато си с него от самото начало на проследяване на бременността до самия финал, раждането, вие изграждате връзка, която е много ценна и има изключително голямо значение по време на раждането. Тоест, имате ли доверието на пациента, дори да има осложнения, дори нещата да не протичат по най-прекрасния начин? Раждането завършва с успех, просто защото пациентът ти се доверява и съответно ти можеш да направиш преценката необходима в конкретния момент, без да има нужда да... Да, без да има нужда фактически да обясняваш допълнително. Нали? Тогава, когато има доверие, е съвсем достатъчно. Вече трета година започваме в COVID. Ситуация, която не е приятна за никой. Родилките обаче са едни от хората, които най-много се притесняват от тази COVID-пандемия. При вашите пациентки, бъдещи майки, които вие проследявате, наблюдавате ли да има стрес, притеснение? Какви въпроси ви задават? Притеснени са, интересуват се какво трябва да правят, за да се предпазят. Има страх, но всичко се преживява. Има ли проблем, нали, това е дискутирана тема, не знам вие как ще ми отговорите на този въпрос, но притесняваха ли се родилките и продължават ли да се притесняват от вакцинацията и удачно ли е да се вакцинират? Когато нещо е ново, непознато, е нормално да всява страх у хората, които не са запознати с материята. Истината е, че според последните препоръки бременните трябва да се вакцинират, няма никакви противопоказания. Ползите от вакцинацията са несравнимо повече. Така че ние препоръчваме на бременните, на жените в репродуктивна възраст да се вакцинират. Ние станахме свидетели в началото на пандемията, че сякаш доста от лекарите, които постоянно бяха на телевизионния екран, по-скоро се опитваха да стреснат хората с цялата тази ситуация. И това може би наистина се оказа много негативен подход. Хората спряха да им вярват. Да, това е едната страна. Другата страна е, че имаше, за съжаление, колеги, които развиваха тези, които не са основани на медицински доказателства, които продължават и към този момент да го правят. И за щастие, края на миналата година, на 2021-а, Българския лекарски съюз най-накрая се сезира и ще разследва някой от тях, защото това наистина не е просто начин за трупане на популярност, а е заплаха за човешкия живот и много наши сънародници загубиха живота си поради това, че вярват на тези хора. Казвате, 30% от лекарите само са вакцинирани, т.е. това са хората, които ни лекуват, на които ние всъщност трябва да имаме доверие, отивайки в медицинското заведение. Как тогава, щом толкова е малък процента на лекарите, как самите граждани, пациенти, които отиват да се убедят, че всъщност вакцинацията е правилна? Няма ли някакъв омагьосан кръг, параграф 22 или не знам как да го нарека точно? Има, да. Има и това е много притеснително и тревожно. И показва, че, за съжаление, много голяма част от медицинското съсловие очевидно не вярва на науката, вярва на някакви субективни неща. Тук не говорим само за лекари, обаче в медицинските работници включваме и медицинските сестри, санитарите, изобщо всички заети в сектора. Процента на лекарите може би е по-висок. Но това не променя факта, че за разлика от други страни, в които има даже
задължение човек да е вакциниран, за да може да работи с хора, например, в медицинските или в социалните заведения. В България просто това се остави на етичната способност на човека да го реши или пък на някакво самосъзнание. Като ги оставяме нещата по този начин, резултатът почти винаги е плачевен. Родителите трябва да имаме водеща роля във възпитанието на децата, но да не пренебрегваме и факта все пак, че ние прекарваме много малко време с тях, защото те излизат сутрин на училище, родителите на работа в училище, там в средата, в която са постоянно. Има ли достатъчно квалифициран персонал, говоря за психолози, които да се справят точно с тази ситуация, защото, както вие правилно отбелязахте, последните две седмици на предходната година децата се върнаха в училище, но това е след много дълго време на социална изолация. Най-вероятно ще се появат проблеми, може би ще се засили агресия, насилие, не знам какво ще отключат, но дали има достатъчно квалифицирани кадри, психолози в училище, които да им помогнат? Краткият отговор на този въпрос е не. Дългият отговор включва необходимостта да се разбере колко важно е това, да се инвестира в тези колеги, които предоставят тази грижа, защото в почти всички училища има назначени психолози, педагогически съветници, но те трябва да бъдат подкрепени и да се разбере колко е важна тяхната работа. Ние пак по този план за възстановяване и устойчивост успяхме заедно с служебния министър да включим здравното образование като задължителен предмет от тази година. Това предстои да се случи и се надявам да бъде достатъчно добре развито, защото в рамките на такъв предмет децата могат да се погрижат за психичното си здраве, да разберат колко е важно точно това, което казахте, хармоничното общуване, колко е важно това за тяхното лично психично здраве. В този предмет може да се говори за рисковете от инфекциозните заболявания, като COVID-19, но и за сексуалното здраве, за пътната безопасност, защото, за съжаление, пътно-транспортните произшествия са едни от водещите причини за травматичност и смърт при децата. Това е нещо, което СЗО чака от над 30 години в България да се случи. Слава Богу и дано тази година да стане факт. Да се върнем и към работата на лабораториите. Търсят ли се все толкова тестовете за антитела? Правят ли се масово? Това, което на мен ми прави много силно впечатление е, че безкрайно много познати и други хора се обаждат и си пускат тестове за антитела и казват, аз сигурно съм го изкарал в движение. Се казвам, добре, как ще го изкараш в движение, без никакви симптомно и така. Не, еди, кой си, Чичо Пешо го изкара без симптоми. Ма как, ние не вярваме в такова, нали, без симптоми. Да, сигурно има такива единични случаи, но като цяло всички тези, които познати, знам, които си следваха, нали, ушки им да са го изкарали без симптомно, де-факто си бяха без антитела и те не са го изкарали. Нека да ни кажете сега, освен, че има по-голяма натовареност на лабораториите, вие смогвате ли с навременното изкарване на резултатите? Аз лично имам наблюдение, че в някои лаборатории се бавят резултатите дори от антигенните тестове с по няколко часа, а те по принцип би трябвало да излизат за минути. По принцип, ние се стараем да даваме резултатите максимално бързо спрямо това, което е зададено. Нали? Антиген тест е горе около 20 минути. Вече за PCR-ите са 2 до 3 часа или там, зависимост, нали, от това кога е взет, къде е транспортиран и така нататък. Но въпросът е, че това е малко и като в един голям магазин, да кажем хипермаркет, където, нали, реално ако си на каста минаваш за 10 минути, но ако си на опашката на каста ти няма как да минеш за 10 минути. Тоест тук е също, ако примерно пред теб има 5 или 10 човека, нали, съответно, човека, който чака, нали, на опашката, той няма как да го направи за 20 минути. Съответно, нали, той трябва да изчака този пред себе си и въобще има момент на изчакване. За съжаление, това го има. Нали, но чак забавено от часове за антиген тестовете, не вярвам. Такова нещо не съм чул да има никъде. В каква форма най-много, максимум, може да се създаде такава система за хибридно обучение? Възможно ли е наистина част от учениците в един клас да са вкъщи, а пък друга част да са пред компютрите, на чието родители се притесняват? Това го видяхме и в края. Защото дори продължителността на часовете е различна.
Безспорно е така. Така видяхме края на миналата година, където се даде възможност родителите да избират и няколко ученика, примерно, дори завършиха от всеки един клас, примерно, където пожелаха, което далеч не беше ефективно и не беше добро решение. Те все бяха само като слушатели, слушаха какво се случва и в началото ги проверяваха дали са там или не. След това вече те дали ще слушат, дали не. Учителя не може през цялото време да следи на монитора кой слуша, кой се... Даже те не са длъжни да включват и камери, което пък е друг дефицит. Нямаме методика за електронното обучение от разстояние, което трябваше да имаме, но тъй или иначе не можахме да изработим. Тъй, че те ще бъдат губещи в цялата тази ситуация, а пък възможността на някои училища да предложат така нещо хибридно обучение зависи на първо място от способности на учителя. Да кажем, че голям брой учители вече се обучиха и имат такива способности, но те трябва да се разделят вече между тези ученици, които са в клас и другите, които ги гледат от монитора и това много повече ще ги изхабява. Някой, може би, въобще ще откажат или няма да имат такава възможност. Да не говорим, че огромна част от класните стаи пък не разполагат с необходимата техника това да се случи. Ако говорим само за един лаптоп, това не е достатъчно. Трябва да има специална камера, която да следи учителя и всъщност наистина да може да се постигне това ефективно обучение, синхронно обучение, но няма как наполовина. Когато едните са в клас, а другите са вкъщи, просто те ще бъдат само като слушатели. Тъй, че мисля, че те ще бъдат губещи и ще бъде придружен от този вид, този вариант, ще бъде придружен с много дефицити. Това здравословно хранене, начина на пазаруване, самото приготвяне на храната отнема малко повече време от обичайното хранене и готвяне. Това така ли е? Не е така. И повечето хора мислят по този начин. Не е така, защото здравословното хранене нито е сложно за пазаруване, защото най-обикновените продукти ние, които може да купим и са навсякъде около нас, също така биха могли да влезат в графа здравословно, стига да знаеме колко често ги едем и как да ги приготвиме. Не трябва да се объркват здравословното хранене с биопродукти. Не трябва да се смесва здравословното хранене с вегетарианство. Тоест, това са различни неща. Здравословното хранене изисква компромиси. Няма как да постигнем това 100% здравословно хранене, което е някаква идилия. Защо? Защото тогава се стане непрактично, се стане извън бюджетите на повечето, хора. Защото, окей, сега ако аз трябва да търся биодомати, сега хубаво, ако имам лесен достъп до тях, разбира се, че трябва да ги предпочитам. Но в крайна сметка, ако нямам лесен достъп до тях и търсенето на биодомати почва да ми създава напрежение и стрес, то хранението вече няма така, да удоволствие. Влизаме в някакъв парадокс. Да. Затова, да, здравословно хранение изисква някакви компромиси, но винаги има някаква златна среда, който може един човек да се движи и да е спокоен, да се гризи за себе си. Сега минаха празниците, хората преядоха. Да. Това е момента, който всеки се сеща за здравословното хранене. И какво стана? Всъщност за един ден изядохме всичко и приключи. И след това почвам да ровим в интернет, коя диета да изтегля, какво да направя. Сега вече, защото сега стане март месец. Тоест, много бързо минава това време. Ще стане топло, ще трябва да се облечем дрехите, да изглеждаме добре. И колкото да отричат хората, че не е суетата водеща, 22 години винаги виждам, независимост от възрастта, суетата винаги е водеща. И наистина суетата може да е един мотиватор да те бута напред, но какво е това, което те накара да продължиш да го правиш това нещо? Всякакви мероприятия и диети, които са свързани с търпение. Всеки хваща нещо от интернет или от някой диетолог, който казва, ето, това се го пазиш 5 дена, 10 дена, 20 дена, 2 месеца, 3 месеца. Имаме всякакви такива режими, които обикалят в интернет пространството. Този човек се настройва да го изтърпи 3 месеца. Но първият фактор, че търпението си му изяде волята и той няма как да продължи. Второ, хората се мотивират от дискомфорта.
Хората се мотивират да вземат мерки, когато не могат да си облекат дрехите, когато чуят коментар от приятелка. Хората се мотивират, когато лекарят им казва, абе, ако не спреш и не свалиш холестерола, си получи инфаркт. И именно този дискомфорт мотивира хората за промени. Но по принцип е казано, винаги го казвам с хумор и усмивка, в мързеливата природа на човека, че дискомфорта го мотивира, но в момента, който влезе в зоната на комфорта, той спира, се отпуска. Вече да го мотивира, да. И тук е наистина този баланс. Как да продължа да го правя това? И в тези 20 години, които се занимавам, може би единствената гледна точка, която може да оправдае всякакви усилия на един човек, е само да се гризи за себе си. Ти каза, че основно работите с думите. А във всяка една ситуация ли може с думи да се преодолее всичко? Тъй като съм психотелесен терапевт и много добре осъзнавам, че макар и водеща ролята на думите, заради това, че те ни помагат да живеем в този малко абстрактен свят на идеите, каквото е човешкото мислене, в същото време използвам и техники от този вид терапия. Било то като задачи за ежедневието на хората, с които работя, било като разбиране за тялото им. И последните над 20-30 години има много различни клонове на това как би могло да бъде работено с тялото. Наблюдението му, усещането му, последните постижения в биоенергетиката, която е мощен инструмент за преживяване, особено на травми, които са настъпили в периода преди да има спомени или говор, например, малки деца, които са преживели едно или друго, защото те са като гъби. Гъба попивателна. Да, на това, което се случва с родителите им, било майки, бащи или на това, което е около тях. Добре, много често обаче, когато посетим специалист, психотерапевт като тебе, чуваме неща, които всъщност ние знаем, но някак си не можем да приложим. Защо се получава така? Вярно ли е това, че трябва да си изговориш проблемите на чуж фон и съответно оттам да получиш това, което вече знаеш? Ти преди ми малко каза как ние разказваме истории. Една от работите на терапевтите е да чуят какво има отвъд историята. Тоест да потърсят не онова и да чуят онова, което вече е било разказвано и е лична легенда за това кой съм, а да разберем как е била създадена тази легенда и с какво в момента пречи на човек да бъде себе си. Затова и първите срещи понякога изглеждат не толкова разкриващи и пълни с инсайти, за да можем и ние да се настроим, за да усетим за какво става дума, да влезем в този вътрешен свят с много така страхопочитание и тихичко, за да не изплашим демоните, за да можем леко след това да ги осветим и да разберем какви са те. Проблема, аз виждам и друг проблем в цялата тази ситуация, че на фона на социалната изолация, децата ни също останаха вкъщи, дистанцираха се от своите връстници, все по-рядко имат жив контакт с тях. Не обричаме ли по този начин и децата си да израснат като едно поколение, което може би ще загуби тази вербална комуникация? Да не драматизираме чак толкова, че обричаме цяло поколение. Аз лично насърчавам майките да събират децата си с други здрави деца, да си играят вкъщи, за да могат да общуват повече наживо. Сега, за да не скандализирам обществото, но все пак искам да кажа, че аз не вярвам, че този вирус е толкова страшен. За мен това е просто един обикновен вирус и драмата и психозата, която се създава около него, е по-страшна, отколкото самия вирус. Така че насърчавам хората да не се шашкат толкова, да си живеят нормално, да се грижат, разбира се, за здравето си и най-вече за високата си енергия, защото нашите вярвания са основното нещо, което създава живота ни такъв какъвто е. Така че ако се страхуваме, ние ще привлечем това, от което се страхуваме в живота си. Аз не вярвам, не се вакцинирам и не се занимавам изобщо с такива разговори дори, защото в моя живот всичко е наред.
Добре де тогава, щом жените сме толкова стресирани, ние ли се разболяваме повече? Сега в мъжете са нужни от еволюционна гледна точка да създадат потомството. А най-често жената трябва след това и да го отгледа. Поради тази причина природата е направила жените да живеят по-дълго от мъжете. То толкова, доколкото бащата е задължителен за зачеването, но не е задължителен за отглеждането. Докато жената, майката трябва и след това. Поради тази причина женският организъм е направен да издържа много повече на хипоксия, на кръвозагуба и на всички възможни стресове. Затова средно аритметично жените живеят по-дълго от мъжете. Мъжете сме на правени за по-кратка употреба. Това е добре. Приемаме го така. А сега в ситуацията на COVID, връщам се на въпроса за взаимоотношенията. Стана ми интересно. Сега в ситуацията на COVID, малко или много сме изолирани. Този контакт го няма. Липсват срещите с хората. Разболяхме ли се повече през това време? Не говоря за COVID. От другите болести зачестиха ли повече? Значи, отговорът е сложен, зависи от етапите. Примерно, в България началото на 2020 година имаше един строг локдаун. Този строг локдаун съсипа икономиката от една гледна точка, но това, което той направи по това време, когато нищо никъде не работеше, сърдечно-съдовата смъртност в България падна. И известно и други такива случаи. Примерно във Франция имаше един период, когато френските лекари в миналото бяха обявили стачка и тогава през това време смъртността във Франция спадна. Тоест, при тежък локдаун, не пожелавам никому такова нещо, неща да се повтаря, при тежък локдаун, поне в началото, първите месеци смъртността пада, защото като спрат заводите, спира замърсяването на въздуха. Намаленото замърсяване на въздуха води до по-малко инфаркти. Мръсният въздух е едно от нещата, които провокират исхемичната болест на сърцето. Като има локдаун и не се приемат планови пациенти, да речем спират автомобилните състезания, имаш по-малко катастрофи от автомобилни състезания. Цирковите артисти престават да тренират рисковите акробатични номера, защото знаят, че болницата в момента не работи. Намаления контакт между хората тогава доведе до намаляване на грипа и на другите инфекциозни заболявания. Така че острия локдаун в първия си момент доведе до намаляване на сърдечно-съдовата смъртност. Но всичко е до време.